Окей, здравейте, приятели, аз съм Уфман и днеска, както бях казал, всеки втори понеделник ще има влогче с тема. Днескашната тема е, доколкото помня, игрите в бъдещето плюс топ 10 любими мои игри. Първо, всички знаем какво са игри. Има на телефони игри, има за компютър игри, има за PlayStation игри, има за Xbox и така нататък. Доста хора, възрастните, в принцип, мрънкат, че игрите са нещо, което стоим пред компютъра и не вършим нищо. Викат, че затъпяваме с тях и гледаме един вид само картинки. Да, може така да викат, но това не е вярно. Всъщност, да вземем някоя стратегическа игра. Доказано е, че когато има някоя стратегическа игра, след всеки път, когато сме навънка в конфликт, ние започваме да мислим стратегия как да се измъкнем от този конфликт. Също така, хората, които имат които нон-стоп са пред компютъра, снимат или стримват или играят на някоя игра, те имат по-развито мислово действие и имат по-забързани реакции. Докато един човек, който хейтва самите игри, стои и мисли как да измисли стратегия, какво да извърши. Да. Също така, имаме плюс, че ние играем самите игри. Забелязали сте, че в днешно време повечето хора излизат навънка, пият алкохол, друсат се, наркотизират се. Страшната думичка. Наркотизират се, яка думичка. Изнасилват се и какво ли още не. Докато ние, които стоим вкъщи и играем игри, нашите родители, настойници знаят, че сме си вкъщи пред компютъра, вместо да сме навънка, да пием алкохол, да се друсаме, така да го покажа, да се друсаме, или нещо от този сърт. Така е, уважаеми зрители. В днешно време нашия свят загива още повече и повече. Не знам какво мога да кажа. Освен, че аз съм свикнал да стоя в къщи пред компютъра и нашите знаят, че съм си в къщи и знаят, че съм си добре. И не съм някъде навънка с шишето бира в ръка или с шишето уиски или водка или каквото и там се сетите. Ами, те знаят, че аз си стоя вкъщи пред компютъра или съм си легнал и гледам телевизия. Но да, по принцип това е. Да, доколкото сега знаем, темата е игрите в бъдещето. Добре, игрите в бъдещето. Окей? Добре, игрите в бъдещето. Как да ги мислим тези игри в бъдещето? Сега, доколкото знаем, измислиха очилата Virtual Reality ли бяха, не се сещам точно как бяха, но самите очила, които са виртуални, се носи в самата игра. Предположете, че сега сме 2016 година. Измислиха очила за реални игри. До 2020 предполагам или до 2030 ще има сигурно вече, както се викат, шлем, ръкавици и тем подобни неща. Се едно носи в реална игра и с ръце, кракато и уно и играеш, вървиш и така нататък.
предполагам, че игрите в бъдещето ще станат много по-хубави, много по-реалистични и много по-качествени от сега, които са в момента. В момента има доста игри, които на компютъра или на лаптопи графиката им е... Как да кажа... Леко е... Трошена. Искаме хубави игри, които като ги плейкаме на самия компютър или лаптоп или на каквото и да е, да има реална графика, 3D графика. Да, но няма как да стане с сегашните компютри. Но предполагам, че след години явно ще има компютри, които монитора само ще си излиза без очила, без нищо. Ще е 3D, реално, без очила. Тогава ще е все едно, аз си представете, играем и изведнъж ще излиза някаква си холограма ли беше, не се сещам толкова. Да ти излезе извън монитора, това ще бъде наистина уникално яко чувство. Да перчем, дразни ме в момента, няма значение. Да стигнем също и към топ 10 мои любими игри, да видим дали ще ги докарам 10. Така, значи играта, която аз плейках за първи път, не се сещам къде беше за първи път играта, където играх. Добре. Знам как изглежда, но не си спомням името. То беше още на Windows XP. Едно човече, което отскача в един замък на една кула ли беше, което отскача нагоре, надолу. Не се сещам името на самата игра, но беше много така хубава в... Аз по информационни технологии мисля, че играхме нон-стоп. Да, там я плейкахме нон-стоп. Обаче беше една много забавна игра. Аз бях стигнал до 500 рекорд точки. Но... Не я знам как и беше името. Ice Tower ли беше? Iggy Tower ли? Отиваме набързо в Google. Отиваме набързо в Google и ще видим дали ще намерим самата игра. На YouTube. Не, така. Изображение. Йеп. Ice Tower. И как точно Ice Tower. Ето, значи бях прав. Точно тази игричка беше първата, която аз плейках на Windows XP. Много яка игра. Тя отива топ 10 като стара, но уникална игра. След това започнах да си взимам едни списания на Симания и на компютър билд. И там имаше играта Tomb Raider Underworld. Тя беше втората, която аз играх. Тогава пак бях с Windows XP, но тогава играта ми беше демо версия. Разбира се, беше от списание с диск Full IP. Това вече много искане, да. Както и да е. Това беше втората ми игра, която аз играх. Tomb Raider Underworld. Следващата игра, която беше демо му версия, тя е Fear 2. Демо му версия, защото тогава още... Пак за малко бях такъв диск. След това,
Fear 2-ката, значи за Fear 2-ката, значи като цяло Fear 1-ка, 2-ка, 3-ка са ми любими вече. Е, жалко, че 1-ката не успях да я мина, защото имах бък с компютъра и да. И така. Четвъртата игра, която става любима, това ми е Sonic Heroes. Sonic Heroes, да. Sonic. А, окей. Ето Фокс, за какво се ми вика Sonic. Окей. Sonic Heroes, така. Четвъртата ли беше, а не помня. Следващата игра, която ми е любима е Tagap. Това е един пингвин. Пингвин, Tagap, пингвина. Шестата игра, която ми беше любима, ми е любима всъщност. Тя пак е свързана с Sonic, обаче там са с един Werewolf, т.е. върхолак. Беше и нея съм играл. Седмата игра, която беше... Седмата игра беше Drakensang The Dark Age. Много хубава игра. Стратегическа игра, много хубава. Минавал съм я цялата, ей. Минавал съм я цялата. Ще ви отнеме много време, но като я минете, ще видите колко е интересно и забавно. Следващата игра, която също е така малка RPG игра, която е мини, Last Scenario. Играта са ви нужни 30-40 часа да се мине. Буквално аз плеках 4 денонощи, но така и не успях. Бях стигнал до един 17 епизод. Бях снимал тогава. Тя беше, предполагам, мисля, че тя беше втората игра, на която снимах за YouTube. Ако е така, значи ще сложа линк към 17 епизод на тази игра. Да видите за какво ставаше дума. Аз им закупих вече бройката, предполагам са 8. Не съм много сигурен. Следващата игра, която ми е любима, това е League of Legends. Доста хора знаят какво е League of Legends. Да, играя League of Legends. Играя League of Legends. В сървър EUNE. EU Nordic in the East. В него сървър играя League of Legends. Тъпото е, че аз плейкам само Normal, защото за тъпия ранкет пълна е с поляци, сърби, които не знаят как да играят, които не знаят как да играят, само вършат някакви глупости, фидят и онои, и не става, не мога да направя виктори, не мога да направя там виктори. Единствено плейкам Normal, защото Normal ми е по-лесен и да има някакви нубове, смутаняри, идиоти, сръби, поляци или какво и там какво още не. Аз поне им бак додорвам от всякъде и енемито се разсейва от всякъде, защото енемито тръгва ал мид, аз минавам ал джунгъл, т.е. сам джунгъл, свалям им кулите от бот и топ. И така, и си имаме виктори. И разбира се, винаги плейкам, когато плейках самия пантеон там, винаги когато бяха на Гол Нексус, аз с ултата вътре базата, пуш, виктори. Велики са тези славни неща. Следващата игра, която е така ми е любима, стана ми любима също една игра, Pokemon Go. Да, Pokemon Go може да е мобилна игра за таблети, телефони и тем подобни работи.
Но всъщност играта си е уникална, хубава е, наистина, да. Хубава е. Мен ме радваме. Другата игра, за която в момента се опитвам да се сетя, е една игра Red Alert 3. Да, Red Alert 3. Много хубава игра. Браво, и тя беше стратегия. Като цяло съм е минавал цялата. Стратегическа е тя. Друга игра. Аз май ги минах топ. 10-те майде. Друга игра. Не се сещам сега. Друга игра. Не мога да се сетя точно. За сега ми е... имам една любима, която е X-Blades. Не знам как се казва точно, но е много яка. Радва ме, обаче като не се преба, ще бъде е лаптоп. Разбира се, аз се го оправихте. Преба ми се и в третия епизод на самата игра отсъства, който трябва да го снимам наново, а то бях минал близо няколко нива, бях минал напред, сега трябва наново от началото от ДДР. Така, ама ще има третия епизод. Другата игра е PewDiePie Tuber Simulator, която тя е хубава. Хубава е, има бъгове, както ви ги бях показал в епизод 5. И другия бък е, който вече всеки го ползва, предполагам всеки ги го ползва, когато си вземете някой айтъм, отива, сменя датата на следващия ден, взема дневния бонус, идва му по-бързо самата пратка, доставка, вдига левел по-бързо, хоп, това е бък, в смисъл с всички игри, които имат дневен бонус, това е си е плюс, в смисъл това не е хак, защото реално сменя самата дата на самия си телефон или таблет. Реално така е, защото само сменяш една дата, нищо повече. И аз си ако таблет ви е 2012 година назад, а сега сме 2015 примерно, вие ще сменете ръчно и то пак ще ви го даде. Тъй, че това не е хак, това си е вид бък, ама е плюс, мама ти пречем. Да, уважаеми зрители, ако наистина този влог ви е бил интересен, оставете палец нагоре, абонирайте се, харесайте Facebook страницата долу в описанието. Плюс, добавете ме в Facebook акаунта, който го имам. Плюс това, дайте един коментар, шипнете го този коментар някъде. За някоя друга тема за влогче, защото аз си нямам ни на идея. И блестои остават около 7 дена. Точно 7 дена остава до моя рожден ден. 7 дена, да. Ах, това пречем. И баш тия слушалки ми топляха ми ушите. Да, остават 7 дена до моя рожден ден. И между другото, моля ви, гледайте ми самите видеа. Не бъдете като някакви пиявици, само да се закачите за мене и да стоите с едно съм някакво без нищо, с едно качвам видеята за вас, не за мене, защото ако ставаше дума за мене, изобщо нямаше и да ги качвам. И така, уважаеми зрители, надявам се това наистина да ви е било интересно и наистина ако ви харесва, знаете какво да вършите. Лайк, subscribe, лайк Facebook, фенпейдж и
добавете ме във фен фейсбук акаунта. И гледайте, моля. Така че да. До следващия път, уважаеми зрители, и коментарът е задължителен. Няма значение как е, било то на латиница или на кирилица. За сега няма значение как е, но ще се радвам да са повечето на кирилица, защото все пак сме българи. Българи сме. Моля ви. Добре, вие знаете, така че да. Айде, че видеото се остана много дълго и сега се видим как ще го обработвам малко така. И да, до следващия път, уважаеми зрители. Забравих малко да добавя играта Mirror's Edge, която също ми беше така любима. И все още ми е любима и все още ми се плейка Mirror's Edge, обаче чакам двойката.